Здравейте, драги приятели! В това аудиоинтервю ще ви срещнем с Ана, с която ще си поговорим повече за здравето и за методите, които тя прилага за постигането му и поддържането му. Надяваме се да ви е интересно и полезно. Здравей, Ана! Здравей, Калуяне! Как си ти? Прекрасно! Благодаря! Благодаря за възможността да направим това интервю. Благодарим, че се съгласи. Моля, разкажи ни в началото малко повече за теб. На 36 години съм. Реших да направя това интервю с теб, защото благодаря за поканата. Реших се да направя това, защото знам, че има много млади хора, които аз съм на 36 години, които имат автоимунен проблем или автоимунно заболяване. Когато на мен ми беше казано, че имам автоимунно заболяване, това беше огромен шок за мен. Аз имам кожно автоимунно заболяване. Не може да си обясня какво е това, какво представлява. Нямах никаква идея. Вследствие на моите търсения, разбрах, че всъщност това е знак, че нещо не е наред. Не само физически, като възпаление, или както се обяснява, нали, някакви антитела и така нататък. Но става въпрос за нарушен енергиен баланс в тялото. С две думи, имунната система трябва да се успокои и нервната система не трябва постоянно да е в стрес. Стрес, който причинява на имунната система да се затвори и да престане да действа както трябва. Тоест, голяма част от мои приятелки на моята възраст изведнъж така от никъде започнаха да бъдат диагностицирани с автоимунни заболявания. Аз казах, какво става? Това са хубави, млади жени, в разцвета на своята възраст, с по едно, две деца, активни, изглеждат добре, хранят се, що годе добре, едната даже вегетарианка от дълги години, нали, не би трябвало. Аз започнах с режим по Лидия Ковачева. Бях доста пълничка, към 89 кг, 90. Една година правих този режим, отслабнах съответно доста, станах 58 кг. След което, благодарение на сайта Здрав живот и на тебе, Калуяне, който разпространи така това, което прави Георги Костов, на който съм много, много, много благодарна. Да, благодарим ти, Георги, за смелостта да представиш Сухия пост. Да, в моите търсения и в честите ми посещения на сайта Здрав живот, някъде лятото на 2014 гледах едно клипче с Георги, и в което той обясняваше, че той е правил много, това ми остана в главата само, че това е един човек, който правил колко пъти сурия на маскар. Казах си, че е интересно, защото аз активно започнах се занимавам с йога, въпреки че не знаех по това време, що е толкова важната с йога, ама казаха ми, прави йога. И викам, добре, трябва да правя йога. Слушам и правя йога. Нямам какво да губя, нали? И това ми беше останало като едно такова така впечатление. Но в декември месец 2014 гледах второ интервю, в което така ми направи много силно впечатление. Това беше в предаването с Вещичка, декември месец. Много силно впечатление ми направи промяната, чисто физическа и чисто начина, по който говореше Георги в този момент. Веднага станах фен в групата и имах вътрешната убеденост, че Сухия пост е нещо, което трябва да направя. И така започнах с Сух пост. Мога да кажа, че съм
много щастлива, че направих 7 дена първи път сух пост, който за мен беше изненада, но явно съм била подготвена по някакъв начин за това. И искам да кажа на всички, които имат някакво, каквото и да е автоимунно заболяване, че най-важното е да намерят причината и да търсят причината вътре в себе си. Преди да започна с сух пост, една година преди това, аз бях започнала много сериозна духовна работа със себе си. Ставам сутрин, ползвам молитвеник, правя йога, правя духовни упражнения, търся чисто емоционалните, не само чрез храната, нали, и чрез плодолечение, но и с духовна работа и работа с емоциите, което изключително много ми помогна. Сухия пост е нещо съвсем друго и различно, както и ти знаеш, Калояни, защото ти си го правил. Там е много по-силни са изживяванията и преживяванията и много по-различно се чувства човек, тъй като се изчиства клетъчната памет и съответно човек е информационно чист, така да се каже, след един сух пост. И това много помага за възстановяване на баланса в нервната система. Човек е изключително спокоен, уравновесен, балансиран, не бърза за никъде. Никой не може да го ядоса. И осъзнава много неща за себе си в емоционален план. А ти как се подготви за този 7-дневен сух пост, който си направила? Това, което направих аз след предаването с вещичка, веднага влязох във Facebook групата, станах там приятел и започнах постоянно да чета. Прочетох книгата на Щенников и на Филонов, които са файлове в групата. Това са руски учени, които имат клиники в Русия. Метода на сухо гладуване е патентован, той е научно признат. Признат от Руската федерация като официален метод за лекуване, патентован. Има клиники, в които хората се лекуват по този метод. Щенников и Филонов съответно имат ученици и последователи, които също са направили такива клиники. Една от дамите, които е техен последовател, направила собствена клиника, се казва Анна Якуба. Повечето от тези клиники са в планински райони, тъй като при сухото гладуване е изключително важен свежият въздух, който сам по себе си лекува, праната, енергията, която ни зарежда. И така, просто при мен е изключително много голямо влияние оказа книгата на Щенников. Може би една година преди това молитвите, които съм практикувала всяка сутрин, стремяла съм се да правя разходки с речи с въздух. На всичко това може би е с натрупване и моето съзнание е било готово за това. Нали, и съм била чисто подготвена да направя това. Никакъв случай не беше лесно, не мога да кажа, че беше изключително така лесно, но беше нещо, което с упование в вярата и в себе си и в тази сила на любов, истина и светлина, мисля, че всички
ако вярваме в нея, можем да направим. Това е метод, който е напълно, напълно безплатен. Това, което ти трябва, е вяра в себе си и в силата, която ни зарежда. Това е любовта и светлината, която е нашия източник. Затова смятам, че това е нещо напълно безплатно, достъпно за всеки един от нас. И нямам думи как да го препоръчам и да кажа на всеки да опита поне един ден да го направи, един ден седмично да прави това. А защо искаш да го препоръчаш? Искам да го препоръчам, защото голяма част от младите хора, дори възрастни хора, които се лутат и са чисто емоционално в някакви постоянни такива нервни, стресови напрежения, ядат на крак, бързат за някъде, залутани са в ежедневието и в някакви проблеми. Ако дори си опитат един ден да направят сух пост, просто един ден, те ще забележат една огромна промяна. И ако започнат да го правят всяка седмица по един ден, това ще ги доведе чисто профилактично до едно по-добро здраве. Те ще бъдат по-спокойни, по-ведри, по-уверени. Ако пък решат по официалните да пости да правят тримирене и да направят 3 дена, това пък ще е още по-прекрасно с тях и по-добро. Това е нещо напълно, напълно, напълно безплатно. Няма никой, който да ти иска пари. Няма външно някой да ти казва как да се чувстваш или какво да правиш, или да водиш дълги разговори с психолог за не знам колко лева на час, който да ти обясни как да се чувстваш. Нямаш нужда от лекарски надзор или каквото да било. Просто имаш нужда от това да успокоиш себе си. И това е начин напълно естествен да успокоиш себе си и да се обърнеш към себе си. Аз по-добър начин не знам. Няма нужда да тичаш на пътеката в фитнеса по 2 часа. Правила съм го, повярвай ми, с някакви слушалки и да се пънеш по 2 часа да правиш някакви упражнения. Просто няма нужда от това. Имаш просто нужда от това да дишаш. Да дишаш хубав, свеж въздух. Да се разхождаш и да се наслаждаваш на природата. Това е толкова естествено. Толкова просто и природата ни го е дала. Ние сме създадени от тази природа. Просто трябва да се научим да се свържим с нея. А ще ни разкажеш ли как от първия режим, който си правила по Лидия Ковачева, до сега, как се е променило твоето здравословно състояние? Не съм ходила да си правя изследвания на антителата. Трябва да отида да направя имунологично изследване, което е около 150 лева, някъде 150-200 лева. Което аз смятам да направя към, може би, май месец или юни. Мога да кажа само физически как съм се променила и как ме виждат мои приятелки и хора около мене, които не са ме виждали от миналата година лятото, когато бях 58 кг. Моя приятел каза, изглеждаш много хармонично. Мои други познати казват, бе, някаква такава ведрина и светлина се излъчва от тебе, която, нали, то е нещо, как да ти кажа, нещо необяснимо. Не може да се обясни с думи, то е като чисто промяна в енергията, може би, просто в когато се изчисти тези негативни, деструктивни спомени, лоши емоции и така нататък, човек просто енергийно се променя. Нямам, нали, някакви
невероятни резултати, които да спомена, защото просто от януари месец практикувам сухия пост. Направих 7 дена, след това съм правила по ежеседмични въздържания. Да, и след ежеседмичните съм правила и по 3, и по 5 дена месечно. След това направих март месец едно 10-дневно. Нямам кой знае какви на 10-дневното не ми паднаха килограмите толкова много, както първия път. Но пък се чувствах много добре. Така че не е задължително, някои хора казват, че много се отслабва при сухото гладуване, не е задължително да отслабнеш с супер много килограми. Просто всичко е индивидуално. Отслабва се, да, доста, но след това тялото си възстановява нормалната норма, която е неговата. Повечето разговори за поста в Здрав живот сме ги водили с мъже. Моля, разкажи ни как стоят нещата от женска гледна точка. Ами, при първите 7 дни, които направих, например, понеже бяха в началото на месеца, ми дойде лунния цикъл, както се казва, нали? И беше съвсем приятно, нормално, спокойно. Се чувствах много добре, без никакви отклонения, каквито и да било. Втория път, когато направих 10-дневното, се случи пак същото. Мисля си, че няма нужда от притеснение или от каквото и да било. Това е чисто и просто, защото се топят там някакви мазнини в клетката или какво точно става. Аз, нали, не знам точно, но има някакви процеси. Явно изчиства се тялото, изчиства се организма, изчиства се и нашата кръв, която е прекрасно. Нали? Аз виждам някакъв по-добър знак от това. Нали, да имаш лунен цикъл, когато постиш, това означава, че процесите на детоксикация вървят прекрасно. И много, много, така, жени се притесняват от това. Няма нужда от притеснение. Тялото си е мъдро, спокойно. Аз бях изключително спокойна и щастлива, когато стана това. Нямаше никаква паника. Не знам, просто явно чисто в себе си съм била много уверена в ползите от сухия пост. И затова така станаха и бързо нещата при мен някакси. Нямах нужда от много убеждение, от много мислене. По-скоро казах си, трябва да го направя това. Това е за мен. Знаех, че верния път и го направих. При някои хора изисква повече време, за да си променят начин, да го осъзнаят, да променят начин на мислене, да преминат през някакви страхове. Мой познат, който е в чужбина, например, направи един ден, като видя как се чувства след един ден, каза, ама аз трябва да направя, аз имам нужда да направя 3 дни, нали? Просто самият той почувства, че има нужда да направи 3 дни, което показва, че има някакъв процес на осъзнаване в човека и този процес води до, нали, съответните действия. Пък ние сме хармонични, когато мисли, чувства и действия си съвпадат, нали така? Има някакво съвпадение между нашите мисли, чувства и действия. Тогава се постига някаква такава хармония в нас. И си мисля, че затова казвам, просто всеки индивидуално трябва да го почувства и трябва да е подготвен в своите мисли, трябва да е подготвен в нивото на своето осъзнаване. Не просто да каже, ма сега аз ето тук, защото трябва да оздравея, сега така ще удържа тук. Не, ти трябва да осъзнаваш защо го правиш това, да осъзнаваш, че това е процес, чрез който ти се свързваш с
себе си, и се свързваш с Вселената и молиш за своето изцеление и да знаеш, че това е един процес, който не е чисто, да, има физически, но има и други измерения, и ти да си готов да така, да се свържеш с това и да пазиш в себе си благи, чисти мисли за красивото, за доброто, да помагаш, да правиш добро в този период, да доброволчестваш. Ето аз ходих, бях доброволка, докато правих сухия пост. Старая се да правя добри дела, докато постя, да споделям с другите, да помагам с каквото мога. Затова е важно не само на този чисто физиологически аспект, който тялото си върши своята работа, но е важно и в нашите мисли да сме благи, да сме добри, с мисли, с чувства, с дела, да помагаме. Как хората около теб приемат сухия пост? Моето семейство първоначално, първите 7 дни, като видя, че много отслабнах, малко така се постресна, защото аз първите 7 дни, когато направих, наистина много отслабнах. И даже аз самата имах някакъв страх от това отслабване и се консултирах с Георги Костов. Казах, какво става тук? Просто аз ще свърша. Наистина беше много така фрапантно отслабването. Така за спокойно, не се притеснява и ще, нали, ще се възвърнат. Нали, смисъл, ще си възвърнеш килограмите. Сега, като се върна, не беше толкова фатално, защото аз бях станала 53 или 54 килограма, пък съм 1,60, нали? Не е чак толкова било отслабването, ама просто, нали, защото моето семейство все сме такива пухкавички и те са ма свикнали да ме виждат така с буски, пухкавко. Нали, като в нашото детенце се свърши, нали, къде са ти буските? И това е нормално, нали, в смисъл, те са свикнали да те виждат семейството ти, свикнали да те виждат по един начин и изведнъж ти рязко, нали, изглеждаш по друг начин. Но не беше фатално сега, като се върна назад. Така че те от това се притесниха, но после като видяха, че нещата на къде вървят, нямаха такива притеснения. По-скоро в мен остана такова някакво притеснение и аз им сподели, казах, нали, не ми вкарвайте такава програма тук, че съм много слаба. Защото не съм реално, нали? След това вече те ме оставиха, като видяха промяната в мене и даже си свикнаха. Да, сега ме питат, ама ти ядеш ли? Не ядеш ли? Ама пиеш ли? Не пиеш ли? И така, даже баща ми вика, ух, много ти е лождаха, вика, какво става, вика, ти си пак на сух пост, нали? Защото се дъха ти става много лош. И така, но като се замисля, аз имах първите 7 дена аз имах професионален ангажимент, ходих си напред-назад, 10 дни като правих също имах презентация професионална, без никакъв проблем. Не съм си спирала живота по никакъв начин, това искам да кажа. Не съм седнала вкъщи да лежа и да викам, ох, ето аз сега, нали, край, правя сух пост и не мога да се мръдна и така нататък. Нямало е такова нещо. Ходя си, общувам си, напред-назад, върши си ангажименти, доброволчествам си, правя си каквото нормално си правя. Енергията ми не е такава, нали, да мога там вече да бягам на пътеката 2 часа. Но особено след, бих казала, седмия там ден, вече не е толкова много.
не ме е спряло това да си върша професионални ангажименти или да си върша нормалните неща, които си ги върша вкъщи, които трябва да си ги свърша. Имаше ли промяна в съня? Не мога да кажа някакви такива резки промени. Нямала съм, може би, защото отскоро, поне при мен, по-рано ставам, което ако е, нали, промяна, може би това, да, по-малко, по-бързо се наспивам, по-ми е така, по-свежа съм, но нямала съм някакъв така да забеля, да кажа, ето каква, нали. А как се захрани? Първият път какво ядох? Мисля, че някакви сини сливи. Ядох първия път. Такива сушени сини сливи. И леща. Защото с януари студено. Нали? Първия път, като не знаех, питах Георги, нали, то пък не знае как ще ми реагира организма. Опитвах там разни неща. И с лещата най-добре стана. Вече втория път, нали, като знаех повечко, на 10-те дни, след 10-те дни, вода, след това авокадо и след авокадото изядох един портокал. И така, то беше март месец. А след това, след авокадото и портокала, започваш да се храниш нормално или? Ами след 10-те дни не така, нали, да се тъпчеш, просто по-малко и от едно нещо, нали, една марулка или зимата ряпа, например, сега пролетта репички, такива неща, които са по... Абе, най-добре аз забелязах, че тези от едно нещо да едеш, да не смесваш прекалено много продукти, много неща в едно ядене. Аз от опит го разбрах, защото почнах аз да меша. И гледам сега. Бадеми с форми, нали, и това бомбон. Обаче нещо не ми действа това на мене добре. Не знам защо. Или бадеми с сини сливи, тежко става. Не ми е както трябва. И разбрах, че всъщност ядки много-много не трябва да се смесват с плодове. Да. След това вече. И ми стана ясно и на мене, че е хубаво да се еде по един плод. Нали, като едеш портокали, яш само портокали. Като едеш ябълки, яш само ябълки. Като едеш нали, зеленолистни там, бе яш си зеленолистните, нали? Много да не се умешват, поне при мене. Това е някакъв извод за самата мене си, че не ми понася много, като смесва много разни неща. Направих този таратор, който ти беше публикувал Здрав живот, слънчогледата, не, Снежанката, дето беше публикувал. Нямай. И много свежо, много добре ми подейства и я препоръчвам. който си направи, няма да сбърка. Много така приятно и свежо ми се стори това. Просто по-простички неща. Някак си усложняваме живота с много сложни някакви там яденета. Или пък слагам прекалено много неща в тези смутите или в пюрета и какво ли не правим. И това го забелязах след сухия пост. Че много-много да не се умешват така храните. Защото не е добре за организма някакси. Много го натоварва. И забелязах, че картофи нещо не мога много-много да ям. Някакви такива неща за самата себе си. Забелязах, че определени храни много ме товарят. И забелязах кои храни по-ме товарят и кои са ми по-леки. И кое ми е по-леко и кое ми е по-приятно. И някакси суровите храни са ми по-така леки и приятни. Зимата ми е по-трудно с тях, защото пък
става студено и ми е нужно така супичка, това на това, по-топличко нещо. Но суровите храни определено. Забелязах зимата, че ряпата, например, ми е нещо, което ми е много любимо. Ряпа. Много просто, много добре ми, така, ми действа. Картофи не толкова казах. Конопено мляко си направих, което също много добре ми подейства и така много добре се чувствах от него. Беше изненадващо за мен. Аз не бях си правила до сега коноп. Само бях чувала, но си направих и много добре се почувствах. Мисля си, че всеки просто трябва да си намери храните, които на него му действат по някакъв начин. След първия пост много ми се беше приял дюля, например. Много странно. Никога не ми се беше яло дюля, но дюля ми се ядеше. След 10 дни пък плодове много ми се ядяха. Просто чисто и просто плодове. Но аз от малко така, като се замисля, много плодове ям. Просто обожавам плодове. Кашони с круши съм изяждала като дете. Просто селската круша. Круши и ябълки като дете много. Просто. Може би съзнаваш, че доста хора си мислят, че 3 дни без вода и без храна човек трудно би оцелял. Да, затова подготовката на съзнанието е изключително важна. Затова ако те си мислят това нещо в себе си, са уверени и са сигурни в това, да не правят сухпост. Просто защото това ще им навреди, нали? Те като го мислят това в главата си, като са уверени в това, като смятат това на 100%, значи не почвайте, не го правете. Това със сигурност ще ви навреди. Ние сме това, което мислим. И ако мислим това, което мислим, значи не дейте да правите такива, не дейте да правите това и не дейте да подхождате към такива методи, защото ви просто ще си навредите и това реално ще е така. Ако вие мислите по друг начин, ако вие сте осъзнати за процесите, които стават във вас и можете сте осъзнати в своето мислене и сте подготвени чисто психологически, тогава да, ако сте уверени, ако вярвате в тези методи, и ако нямате страх, тогава предприемете. Но ако си ги мислите тези неща в главата, просто няма как да стане. Ние сме това, което мислим. И привличаме това, което мислим на подсъзнателно ниво. Така че не правете нещо, в което не вярвате, не сте убедени и не сте подготвени за това, защото то наистина ще ви навреди. Най-важното е да обичате себе си и да сте с чисти мисли, красиви чувства и да правите добри дела. Това за мен е основното. И да сте в хармония с себе си най-вече и тогава света около вас е хармоничен, не обратното. Повечето хора търсят някакви външни белези и търсят отвънка да им дойде хармонията. Пък тя е вътрешно усещане. Благодаря. Аз се радвам, че осветихме още мъничко темата за сухия пост. Вярвам, това е една чудесна практика, достъпна, с която човек може да си помогне да бъде малко по-здрав, малко по-чист. И когато различни хора споделяме, ти, аз, Георги Костов, Георги Жеков, Анжела и още други хора, тогава показваме как различни хора с различни типове, конструкции, с различни навици, различен ритъм на живот,
показваме, че това е една практика, която е приложима за различни хора, както и по полове се различаваме, по възрасти. Но обединяващото е това, че сме се докоснали до тази радост на поста, да се въздържаме от храна и от вода. Благодаря ти, че се съгласи да запишем това интервю и че ни разказа своя път към здравето. Благодаря, че сподели и онази страна на сухия пост, която е свързана с по-невидимите неща в нас, но те както са така невидими, така и ни водят през живота, вдъхват ни вяра, раждат в нас красиви мисли, чувства и действия. Благодаря. Сега може да допълниш нещо, което се сещаш, ако сме пропуснали. А искам да кажа само, че и в Америка, и в западния свят хората правят сух пост. Има много клипчета в YouTube, който знае чужди езици, може да види, че много хора в Америка правят сух пост, практикуват си. Може да има хора и около вас, които го правят, вие въобще да не знаете, нали? Защото аз го правя, ходя си напред-назад. Едва ли хората знаят за това, нали? Може около мен да има хора, които го правят. Така че това е нещо естествено. Това е нещо, може да има много хора, които го правят, но те просто не споделят. Има хора, които може би от 12 години го правят, от 13, от 15. Има баби, които от детството си го правят, нали така? Има 90 годишни жени, така че в вашите села, в хората около вас, бабите около вас, те може да са го правили, да си го правят, но тъй като това е нещо много, за тези хора нещо много интимно, нали? Нещо много, много свързано с техния вътрешен мир, не винаги те споделят, не винаги те казват, но ето сега ние сме в такава епоха и време, в която споделяме. Нали? И това е прекрасното, защото ние сме в една по-друга ера на комуникациите. Имаме възможност да споделяме с повече хора. Не е екстраординарно, не е нещо извънземно, не е нещо, нали, необичайно като практика. Затова си пожелавам повече хора да го практикуват. Искам така много да благодаря на Георги Костов, защото той много ми помогна и е прекрасно вдъхновение за всички нас, както и Анжела, която постига невероятни резултати с това, което прави. На тебе, Калояне, ти благодаря за това, че го разпространяваш много ефективно чрез твоя сайт и за прозорливостта ти да използваш платформата на Здрав живот, за да популяризираш тази, искам да кажа, безплатна практика. И именно за това, защото всички сме давали много пари за здраве, искам да кажа, здравето е вътре в нас, практикувайте тази безплатна практика. И това е. При мен и при сухия пост се случваха невероятни неща. Хора ме спират на улицата, подаряват ми цветя, подаряват ми спанак. Най-различни такива неща на пазара, нали? Които просто... Не знам, това е... Може би защото едно детенце дойде при мен и подари им огромен букет нарциси. Каза, просто искам да си ги подаря. Една баба ми подари една турба спанак. Не знам защо, нали? Но... Просто това са неща, които явно човек като излъчва добри, хубави мисли и чувства, доброто и хубавото, то винаги несъмнено идва при нас. Затова, хора, излъчвайте доброта, мислете си хубави неща, правете добри дела, бъдете чисти и искрени в чувствата си. Бъдете хармонични и добри един към друг. Практикувайте сух пост поне веднъж седмично. Изчистете
телата си, душите си, сърцата си, си отворете за доброто. Малко идеалистично, но аз съм си такава от малка. Благодаря. Да се отворим за доброто. Да. Това си пожелавам аз, на всички хора го пожелавам. Благодаря за споделянето, Ана. И аз благодаря, Калояне. Всичко най-добро. И на тебе всичко добро. Много-много успехи на всички около тебе и много добри дела и мисли и чувства.